специально закопчиваясь, и это повода не устали. И имам едно време имаше такова кулънче. Не мога ми се пада на ми това. Назад за братката ми си така. Не ми каза такива кръплени. На кметско железо. Ето ми, дай на група.
Слезе ти отидете, бе! Да, Димо, защо? Да направиш умоните. Обличите се, за да може да... Чекай сега, нека го се облича, аз се вътре, нема къде я влезе. Агло, ти го остин да го това. Изпълнителите от град Симитли да минат за тетрадата.